Апдейт и с прогнозата за времето. Днес на страната ще бъде предимно слънчево. По-късно се очакват времени увеличения на облачността, главно в западните райони от страната ни, както и в крайните югоизточни части. Там е възможно по-късно да превали. Температурите в днешния ден ще са в интервала между 27 и 32 градуса. В района на София очакваме да бъде около 27 градуса. Атмосферното налягане днес ще остане по-ниско от средното за месеца. Край морето времето ще е предимно слънчево, макар че ще има времени увеличения на облачността, главно в южния участък, където се очакват и превалявания от дъжд. По-късно обаче те бързо ще спират и времето и там ще се подобри. Температурата на въздуха ще достигне до 30-31 градуса, а морската вода до 28. Ще остане обаче ветровито с умерен вятър от север-северо-исток. Предимно облачно ще бъде времето в Европа. Над западните и централни части от континента се очакват валежи от дъжд. Разкъсана облачност ще има над Скандинавския полуостров. Повече слънце се очаква над южните райони от Пиренеите и Апенините. При нас на Балканите валежите ще са главно в района на Румъния. В сряда и четвъртък на страната ни ще бъде предимно слънчево. Дневните температури ще се повишат и максималните стойности ще са в интервала между 32 и 36 градуса. В петък ще настъпи заоблачаване, вятърът ще се усили и с него ще прониква по-хладен въздух. Възможни са и валежи. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!